Какво става, хора? Аз съм CKT HD и днес продължаваме нашата кариера с Лестър. Вече втори епизод. Както виждате, този епизод имаме много важни матчове. Много важни два матча. Един е финалът за Community Shield срещу Manchester United, който в истинския живот мисля, че Manchester United биха с 1 на 0, не съм сигурен. И първият ни матч за Висшата лига през сезона, който ще бъде срещу отборът на Hull City. Това ще са двата матча за този епизод. Така че, нека да започваме. Добре, приятели. Добре дошли на Wembley Stadium. Матч срещу Manchester United за Community Shield. Дали ще успеем да победим къде-къде по-добрият състав на Manchester United от към звезди, но от към колектив. Не вярвам, че ни бият отборът на Manchester United. Уес Морган, капитана, извежда нашият отбор този матч. Ето виждате и титлата. Излизаме с напълно титулярен състав, освен на вратата ще застане вместо Каспер Шмайхел, ще застане Роб Цилер, защото Каспер Шмайхел се е контузил за няколко седмици, така че ще пази Роб Цилер. Излизаме с напълно титулярен състав, освен една промяна, това ще бъде на вратата ще застане Роб Цилер, защото Каспер Шмайхел се е контузил за няколко седмици. Централните ни защитници ще бъдат Робър Хът и... Уес Морган и Фил Джонс. Лавбек ще бъде Грималдо, ето го и състава. Запакоста, Десен, Мендиндри и Дринквотър дефанзивни. Пред тях двамата ще бъде Марес, Марко Албрайтън, Шуп или Шут, също не знам точно как му се произнася името, чайца вида. Шоп. Това е последната ни придобивка, която взехме от състава на Шалке. Дясното ни крило и напред е Джейми Варди. Да видим ще успеем ли да победим отборът на Манчестър Юнайтед. Центрирана страна на Уейн Руни. Ще изчистиме ли топката? Какво прави там футболист на Манчестър Юнайтед? Не знам кой беше това, май Джеси Лингард. Тук направо се подигра с нас. Ах, Фил. И какво спасяване на Роб Цилер? Манчестър Юнайтед първите 11 минути просто ни убиват тук. Роб Цилер, резервният ни вратар, се намеси страхотно. Браво на него. А така, малко изнесеме тази топка. Сега Джейми Варди. По-бърз от Антонио Валенсия. Джейми Варди. Ще успее ли да вкара Джейми Варди тук? Джейми Варди, какво спасяване на Серхио Ромеро? Ето че и ние отвръщаме веднага след Манчестър Юнайтед. Страхотна възможност да виждате тук, какво спасяване на Серхио Ромеро. Вече две страхотни спасявания от страна на вратарите. Но сега да видим Менди. Менди, удар на Менди! Отново Серхио Ромеро спасява. 16 минути са минали от матча и вече и двата отбора имат по 2-3 удара, което е направо уникално. Но виждате тук спасяването на Серхио Ромеро. Абе, Грималдо какво прави на левия бек? И 33-та минута Уейн Руни открива с глава. Не можах да разбера, що не ми даде да си смена човека. Виждате просто Фил Джонс зад гърба му, Уес Морган не знае къде се намира. И Уейн Руни отбелязва за 1 на 0. Не знам защо не ми даде да си смена с Фил Джонс. Човека не ми даде да си смена, но няма значение. Лошо бате. А то Джеси Лингард, че го е в нещастника, бе, гледай какво прави. Е, чакай, бе. Добре, де, какво да направя? Е, тя играта вече почва си правите шаци. То стават некви рикошети и топката стига в Руни и той я бие. Е, как става тази работа, бе, дева? Гледай за какво стана въпрос само. Моля ви се, вижте за какво стана въпрос. Чиста топката с Фил Джонс и се удря в гърдите на... И аз не знам на кой. 2 на 0. Риат Марес центрира от корнер. Удар на Дринквотър и отново много над вратата. Това са ударите на почивката. Както виждате, доста равностоен матч. Но те ни вкараха 2 гола. С един удар повече от нас. Имат и ни вкараха 2 гола. Аз не мога разбера защо не мога да си отбелязвам шибаните положения. И виждате, Майкъл Карик излиза по-побав. Влиза. Просто за каква смяна стана въпрос. Да бе, леко, брат. Добре бе, Шоп.
Шоп сега! Удар на Шоп! И то пак я извади. Добре, де, какво да направя вече, бе, човек? Ми тук моите положения, защо аз не мога да си вкарам тъпите положения? Колко удара трябва да им да вкарам един гол? Гледайте го този Серхио Ромеро как я вади. Сега, хубав удар! Хубав удар, хубав пас! Исках да кажа. И отново Дани Дринквотър изпуска. И отново изпускаме. Извеждам го сам срещу вратара. И той не може да оцели вратата. Правиме смените в отбора. Това е. Просто няма някакво друго да направя. Но то няма и кой да вкарам. Не знам. Ще изчакам още малко. Махам го то. А обратям, вкарвам Демара и Греда. Видим дали ще стане нещо. Те. Марес сега. Към Демарай Грей! Демарай Грей! 79-та минута, най-накрая успявам да вкарвам един гол. Най-накрая 79-та минута, резервата Демарай Грей бележи и за 2 на 1. Ще успеем ли да изравним резултата? Но обаче направя смените, не мога. Шоп ще излезе, трябва ми по-бърз с футболист, ще вкарам Муса тука. И Муса и кое друго? И това е. И Ахмед Муса само влиза и... Това са смените. За Пакоста. Гледай какво става, те се прибраха всичките. Гледай ги! Абе, вие малумници ли сте, бе? Сега, Джейми Варди тук грешка! И какво прави Джейми Варди? Не мога вече. Аз направо не мога да повярвам какво става. Виж го къде я прати. Гледай го! Не знам, хора, кажете ми какво да направя. Кажете ми просто какво да направя. Нищо не мога да направя. Тук още загубихме е така титлата. Няма как да стане. Купата я загубихме. Сега Риат Марес. Подаване към Слимани. Не мога нищо да направя. Е, бати, какво са се приврали тия... Демарай Грей сега. Към Менди. Той пуска към Слимани. Който... Центриране няма, бе, човек. Няма, бе. Свърши ли? Свърши. Добре, хора, аз наистина мога да кажа, че този матч ние не заслужихме да загубиме от шибаните Манчестър Юнайтед, защото имахме 150 положения, Серхио Ромеро извади 149, едно Демарай Грей го вкара, Джейми Варди изпуска на празна врата, той не знае какво прави това момче и разбира се, Манчестър Юнайтед няма да пропуснат шанса да ни бият и ни бият, няма какво да ги гледам, искам само да ви да ударите. Е, погледнете за какво стана. Просто ударите. В смисъл, това е FIFA, нали? Това нашия човек, Джейми Варди. Няма да го коментирам, просто шибания му пропуск. Моля ли само да го вида? С този пропуск не, няма го. Разбира се, искам само вие във втория гол на Уейн Руни. Така, чиста я. Удря се в кръка и той. Еми, хора, загубихме го финала. Квото можах, направих. Виждате, изпуснахме 150 положения. Не мога нищо да направя просто. Оферта от Монако за Джейми Варди от 18 милиона. Няма да го продам, Джейми Варди. Колкото и да изпуска, няма да го продам. Добре, хора, време е за първият ни матч през този сезон в Висшата лига и той ще бъде срещу отборът на Хъл Сити. Гости сме на... Кейси Стадиум ли, не знам точно как се казваш, там няма значение. Излизаме с същия състав като миналия, с едно изключение. Извадих Марко Албрайтън, или там как му се произнася второто име, де да го знам. И на него място влиза Демарай Грей, защото той заслужи своето титулярно място с влизането си миналия матч от скамейката и отбеляза гол игра. Може би най-добре от всичките през целия матч. И отново казвам, не, ние загубихме напълно незаслужено от отборът на Манчестър Юнайтед, който с... Не знам, просто имаха огромен късмет. Техния вратар Серхио Ромеро извади 150 положения. Ние, аз не успях да отбележа с Джейми Варди, имахме чисто положение да отбележим на края на матча, но това е свършил матч, така че да видим, ще успеем ли да победим отборът на Хъл Сити в първият ни матч за Висшата лига през този сезон.
Добре, бе, сериозно ли така ще стане? Да, сериозно. От тъч му я хвърлят и той опъва диагонал, което се получава центриране, 50 метра лети топката, Грималдо не знае къде се намира и хълсите ни повеждат. Погледнете за какво стана въпрос. Аз не знам, те моите футболисти не знаят къде се намират. Втори матч подред. Няма да стане просто. Сега Джейми Варди към Дани Дринквотър, удар на Дринквотър, греда. Шоп там ще успее да вкара, не защото топката му е изчистена точно преди да я бие. Разбира се. Удар сега и на Запакоста от корнера, но не е вратарът. Дейвид Маршал е на място. Джейми Варди сега към Ряд Марес. Ряд Марес, удар на Ряд Марес. Дейвид Маршал отново спасява. Гледай за какво стана просто. Лежи 15 минути на земята и сега ще ни вкарат гол. Его е. Пак не ми дай си смена футболиста. 2 на 0 за Хъл Сити. Е, вече наистина не знам какво да кажа. 2 на 0 за Хъл Сити, 50-та минута. Не ми даде да си смена човека. Защо? Нямам си никаква идея. Какво да говоря просто? Беше време. Джейми Варди намалява резултата 2 на 1. Уникално изпълнение на Джейми Варди тук. Менди към Марес. Ряд Марес навлиза навътре. Ряд Марес. Удар на Марес. Какво спасяване на Дейвид Маршал. Топката влиза. Влиза. Връща се вътре. Отново няма кой да удари там. Уес Морган сега отнема топката. Подава към Ряд Марес. Ряд Марес навлиза навътре. Удар на Ряд Марес. Джейми Варди е там. Изравняваме резултата 2 на 2. Обаче аз търся победата. Взимай топката. Взимай топката. 2 на 2. От 2 на 0 правим 2 на 2. Удара тук отново беше спасен от Дейвид Маршал, от този път нямаше как да се намеси. Сега Шоп какво ще направи? Шоп центрира по земя, Ряд Марес! Опа, тук млеко вой зобче. Ряд Марес и отново изпускаме, просто няма, няма. Аз като ви казвам, че не мога да си вкарам шибаните положения, не мога. Капуцка ще влезне на място на Демарай Грей. Също така ще вкарам Амартей на място на Менди и Ендиди ще влезне на място на Дринквотър. А не, Грималдо. Грималдо влиза в наказателното поле. Центриране на Грималдо! И няма там кой да удари тази топка и да я вкара във вратата. Ряд Марес сега към Капуцка. Ряд Марес отново е с топката. Подава към Джейми Варди. Удар на Варди. Дейвид Маршал спасява отново. Поредно спасяване на Дейвид Маршал. Уникален в този матч е вратарът на Хъл Сити. Ряд Марес центрира от корнер. И няма кой там да играе с топката. Сега Капуцка. Подаване към Ендиди. Той към Запакоста. Кой това? Шоп. Не, няма как просто да мине такавата. Сега Ряд Марес е с топката. Ще има ли време за... Последна атака. Добре, де, защо тия шибани съди? Не ми дат си довърша шибаната атака всеки път, бе, мамка му, бе. Няма какво да кажа просто за този матч. Два гола от грешки на наши защитници. Не, вижте ударите. То само... То просто ударите. Статистиката показва за какво стана въпрос. И колко е шибана тази игра. Наистина просто не знам какво да кажа. Предния матч с Манчестър Юнайтед. Хубаво и те имаха удари. Погледнете за какво стана въпрос сега. Три удара. Има два гола са ни вкарали. Аз имам цели 11 удара. Дейвид Маршал, вратарът на Хъл Сити, направи матча на живота си. 7 спасявания има.
Не знам, просто доста тежък сезон ще се очертава, ако продължаваме така, но аз не мисля, че аз съм виновен, защото правя каквото мога и просто тъпата игра не ми съдейства, аз не мога да вкарам гол, те не ми позволяват. Наистина не мисля, че съм виновен за тоя шибан хикс и за миналата загуба. Аз какво да направя, че излизам на толкова чисти позиции и имам сума ти положение да отбележа, да отбележа гол и нищо, и не мога. Не знам, наистина много, много слабо начало на сезона в Висшата лига за нас. Оставете го в финала, финала случва се да загубиш финал и при това срещу Манчестър Юнайтед, да, но загубата Хикса сега срещу Хъл Сити е, според мен, е една излагация, защото ние заслужахме да победиме. Както виждате, следващия епизод ще имаме много тежък матч срещу отборът на Арсенал и после срещу отборът на Слонзи. Така че следващия епизод няма да е никак лесен за нас. Не че този беше лесен, но няма да коментирам повече за днешния епизод, защото беше пълен ташак. Така че надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, също може да се абонирате. От мен, чао-чао!